21 глава. Изпод платното лъсна хуманоиден робот с тяло, глава, ръце и крака. Моля, посрещнете криптобота. Гофман постави пирамидата върху една маса пред андроида. О, не! Ужаси се Уилям. Трябваше незабавно да направи нещо, все едно какво, стига да попречи на криптобота да разгадае пирамидата. Гофман се наведе напред и натисна някакво копче на гърба на робота. Очите светнаха, а металното тяло се размърда. Всички в залата приковаха поглед в робота. Светещите му очи премигаха. Главата се завъртя, все едно роботът оглеждаше присъстващите. Уилям забеляза, че от тила му стърчи нещо. Очертанията му бяха познати. Наведе се напред. Дали наистина? Увереността му се затвърди. В тила на криптобота беше пъхната флашката от дядо Тобиас. Готов ли си? Попита Гофман, а роботът кимна. Вцепенен, Уилям се взираше в андроида. Той взе пирамидата. За частица от секундата сякаш погледна Уилям. После от едното му око изскочи червен лъч и сканира пирамидата. Лъскавите метални пръсти мигом се заловиха за работа. Роботът разместваше отделните части на пирамидата, както се прави с купче на Рубик. Уилям се взираше поразен в флашката. Да не би да си въобразяваше? Главата му щеше да се пръсне от напрежение. Не, не си въобразяваше. Почти сигурно това беше флашката от дядо му. Нали и Бенджамин го бе казал, един робот никога не може да надмине човека в разбиването на шифри. Но, виж, с флашка, побрала интелекта на светило в световната криптология. Уилям потръпна. Сега проумя. Незнайният крадец, нахлул в дома им, е бил не друг, а самият Гофман. Постарал се бе да ги заблуди, че флашката е унищожена. Сега вече, подпомогнат от интелекта на Тобиас Уентън, криптоботът наистина имаше големи шансове да разгадае арбулатора. Какво трябваше да направи Уилям? Бенджамин пределно ясно бе изтъкнал необходимостта да попречат на робота. Момчето се огледа. Вниманието на всички зрители беше погълнато от случващото се на сцената. Неочаквано той се сети, че под якето си носи главата на робот, която в бързината бе грабнал от депото. «Ще ми помогнеш ли за втори път?» прошепна той. «За революцията съм готова на всичко», отвърна главата. «Какви ги вършиш?» попита Иския. «Ей, сега ще видиш», отвърна Уилям и се изправи. «Уилям, полудяли?» успя само да изрече момичето. В това време той вдигна главата и с все сила я запрати към сцената. «Да живее революцията!» извика главата, докато пореше въздуха. И се вряза в криптобота. Гофман се обърна и впи очи в Уилям. «Хванете я!» извика той, защото и момчето изглеждаше като старица, и го посочи. Двамата най-близки стражоботи се втурнаха към Уилям с вдигнати пасиватори. «Да живее революцията!» извика друг глас. Един от зрителите изключи холограмната си маска. Оказа се робот, сглобен от стари части, т.е. един от брак-моботите на Бенджамин. Уилям се огледа. Да разбира ли, че тук има и представители на бунтовните сили? Един по един неколци на зрители се изправиха и завикаха. Да живее революцията! Чакай ме при изхода, поръча Уилям и избута Иския към вратата. Къде отиваш? Попита тя и се вкопчи в ръката му. Уилям се освободи от пръстите и тръгна към неразборията. За да се добере до сцената, се наложи да се катери по облегалките. Около него брак моботи и чисто нови стражоботи вече си разменяха удари. Лъч от пасиватор лучи един от роботите революционери точно пред Уилям и той се строполи на пода. Друг лъч се стрелна по край лицето му. Размина му се на косъм. Той залегна на пода и започна да лази. Добра се до ръба на сцената и повдигна глава. На сцената нямаше никого освен криптобота. Гофман не се виждаше. Покатери се на сцената и допълзя до масата. Роботът още държеше пирамидата, но самият той не мърдаше. Уилям се пресегна да я вземе, ала чу гласа на Гофман зад гърба си. Не. Вцепени се. Остана коленичил, с изпънати напред ръце. Очакваше всеки момент лъч от пасиватор да прониже гърба му. Но не стана така. Залата вече вреше и кипеше. Гофман спря зад робота и прикова поглед в Уилям. Гледа го сякаш цяла вечност. Едното му око шареше в страни. Уилям продължаваше да се чуди на какво му напомня. Гофман се наведе напред и напипа копчето на Уилямовата холограмна маска. Штрак, пред очите му лумна блясък. Така, очаквах да измислиш начин да се върнеш в института, каза той. Уилям не отговори.
Недоумяваше как така Гофман е претърпял такава трансформация. Или винаги си е бил такъв? Пасивиращ лъч обърса рамото на Гофман, той се олюля назад, задържа се, но после падна. Уилям се огледа. На метър два от него стоеше Иския. Спасиватор в рука. Насам. Извика тя. Уилям сграбчи пирамидата и се опита да я изтръгне от ръцете на криптобота, но тя не помръдна. Дръпна пак. Пирамидата стоеше като в Мендиме. Момчето забеляза как два стража бота приближават към сцената с насочени към него пасиватори. Хвърли последен отчаян поглед към криптобота, скочи от сцената и хукна към Иския. Заедно се втурнаха към вратата в дъното на помещението. С празни ръце. 22 глава. Уилям и Иския излязоха в парка през металния люк. Изскочи пасивиращ лъч и прониза капака. Бам! Някой сякаш удари гонг. Тази мощна аларма съобщи на всички стражоботи в парка, че е обявена тревога. И ги насочи къде да търсят. Насам. Извика Уилям. Сега най-важното беше да се скрият някъде, за да размислят на спокойствие и да решат какво да правят от тук нататък. Допреди малко Уилям беше убеден, че ще успее да вземе арбулатора. След провала се налагаше да начертаят нов план. Навлязоха навътре в мрака. Лъкатушеха на зигзаг между ниските декоративни храсти. Виж! Иския посочи редица високи дървета по край тъмното езеро. Почакай! Уилям спря. Ослушаха се. Бръмченето на стражоботите се усилваше. Продължиха към дърветата и спряха пред най-близкото. Иския подскочи и сграбчи един от долните клони. Наглед без никакво усилие се залюля и се метна върху клона. Хайде! Тя протегна ръка на Уилям. Къде си се научила да се катериш така? Попита той и хвана ръката й. Като бях малка, в градината ни беше пълно с дървета. Уилям не притежаваше пъргавината на Иския, но след няколко секунди и той се озова до нея. Трябва да се изкачим още нагоре. Тя започна да се катери. Движеше се бързо и безшумно. Провираше се между дебелите клони с бързината на гущер. Уилям се стремеше да й подражава. Като я гледаше с каква лекота се движи, му се струваше лесно, но всъщност доста се поизмъчи. И все пак той също се справяше сносно. Не след дълго и двамата вече стояха високо горе на дървото и наблюдаваха как червените лъчи на стражоботите кръстосват околността. От тук Уилям виждаше главната сграда на института в срещуположния край на парка. Тук, горе, клоните и стволът изтъняваха и при всяко движение на децата всичко се разклащаше. Уилям се бе разположил на клон с дебелината на китката му и се опасяваше да не се прекърши. А сега какво ще правим? Попита Иския. Нямам представа. Той се огледа за евентуален маршрут за бягство, но бързо си даде сметка за безизходицата. Другите дървета се намираха на прекалено голямо разстояние, за да прескочат. Бяха се озовали в капан. Оставаше им само да чакат и да се молят да не ги открият. Уилям с ужас си представяше пасивиране върху дърво. Първоначално изгубваш контрол над тялото си. После се смъкваш от клона и се плюсваш върху земята като мокър парцал. Не мога да повярвам, че Гофман е откраднал флашката, за да се докопа до антилоридия, прошепна той. Напоследък забелязвах някаква промяна у него, но не съм допускала, че напълно се е побъркал, печално поклати глава Иския. Направо. Прекъсна я шум долу. Два стражобота бяха спрели до дървото. Момичето стисна здраво ръката на Уилям. Червените лъчи се впиха в дървото и зашариха по ствола. Все по-нагоре и по-нагоре. Уилям притаи дъх, докато ги следеше с поглед. Вече се намираха съвсем близо. Секунди деляха него и Иския от сигурно пасивиране. Неочаквано в парка се разнесе мощен грохот от експлозия. Цялото дърво се разтресе. Лъчите спряха точно под тях. Уилям забеляза как от покрива на института започна да се вие тъмен стълб дим. Погледна надолу. Червените лъчи бяха изчезнали. Бръмченето от електрическите двигатели на стражоботите постепенно заглъхваше. Уилям и Иския кротуваха още известно време, докато се уверят, че стражоботите са се отдалечили на достатъчно разстояние и вече няма опасност да ги чуят. Взираха се в оранжевите пламъци, които проточваха огнени езици от голяма дупка в покрива на главната сграда. Май нещо е избухнало в депото, предположи изплашена Иския. Бенджамин и Брак Моботите са там, сепна се Уилям. Без да си дава ясна сметка какво прави, той се спусна надолу по ствола.
не можем да стоим с скръстени ръце. Слизането му се отдаде много по-лесно. Стигна до най-низкия клон, пусна се и се приземи. Иския също скочи на земята. Чуваше се бръмчене на отделни стражоботи. Отдалечаваха се. Към главната сграда. Какво става тук, за Бога? Възкликна момичето. Има само един начин да разберем. Уилям хукна към института. Полудяли? Опита се да го спре Иския. Там гъмжи от стражоботи. А какво друго да направя? Обърна се към нея той. Ще стоим и ще гледаме ли? Бенджамин е вътре. Нуждае се от помощ. След малко двамата вече тичаха през парка към горящата сграда. Високо от небосвода луната хвърляше студеното си сияние върху група лъскави стражоботи, скупчени на моравата. Налага се да минем покрай тях, решително прошепна Уилям. Съвестта не му позволяваше да изостави Бенджамин в беда, още повече, че знаеше как да му помогне. Мисълта за това го плашеше до смърт, но просто нямаше друг начин. Изчакай ме тук, поръча той на Иския. Скрий се и не се показвай, каквото и да се случва. Ама как така? Просто стой тук. Уилям тръгна към стражоботите. Ако не се върна до половин час, бягай. Ще те пасивират. Предупреди го Иския, но въпреки това той продължи. Спря на 2-3 метра от стражоботите. Наброяваха минимум 30. Всички стояха с гръб и гледаха нагоре към горящия покрив. Някъде в сградата виеше пожарна аларма. Уилям се огледа и в близката цветна леха забеляза камък. Вдигна го. Ей! Извика той и го запрати с все сила към стражоботите. Дрън! Камъкът издрънча глухо в единия робот. Стражоботите се завъртяха към Уилям. Пострадалият, с голяма вдлъбнатина в главата, вдигна пасиватора и стреля. 23-та глава. Уилям висеше като чувал между двама стражоботи, които се носеха с шеметна скорост по коридора в главната сграда. Съдейки по скоростта им, определено се бяха запътили към конкретна цел. Точно както бе очаквал и той, водеха го право при шефа. При Гофман. Пасивацията още не бе отслабила ефекта си и Уилям не можеше да се движи. Новият модел пасиватори май не просто изваждаха мускулите от строя, а правеха целият и скелет гумен. Усещаше как ръцете и краката му се размятат като на парцалена кукла. Стражоботите набиха спирачки пред някаква врата в дъното на коридора и единият въведе код върху клавиатура на стената. БЖЖЖТ, отвори се вратата. Влязоха и се озоваха в познатото фоайе. Явно бяха минали по таен път. Наоколо гъмжеше от стражоботи. Штураха се напред-назад и току поглеждаха спрелите ескалатори. Несъмнено чакаха нещо. И се приготвяха. Той чуваше далечно звънтене и подрънкване от горните етажи. Сякаш оттам се задаваше цяла детска градина, въоръжена с чинели. Защо го водите тук? Извика познат глас. Успя да завърти глава настрани и видя Гофман. Проправяше си път към тях, следван плътно от двамата рижи шофьори. Това е Уилям Уентън, уточни единият стражобот. Замеряше ни с камъни, допълни друг. И то много силно. Улучи този. Трети стражобот посочи пострадалия с вдлъбнатата глава. Гофман спря пред тях и с мръщи чело. Не поглеждаше Уилям. Беше муж на лявата си ръка в джоба на якето. В тази поза приличаше на Наполеон, както го изобразяват художниците на портрети. В момента тук не се допускат никакви външни посетители. Особено пък ако се казват Уилям Уентън, отсече Гофман, все още без да го поглежда. Намираме се в извънредно положение. Право на достъп има само авторизиран персонал. Но той ни замери. Млък. Сопна се Гофман. Роботите сведоха глава и забодоха нос в пода, сякаш се бояха да срещнат погледа му. Над очите на Гофман се спусна тъмна пелена. Ирисите му почерняха. Порано Уилям не бе съзирал този мрак в очите му и сега се изплаши. Изведете го навън, заповяда той и посочи вратата, откъдето бяха влезли. Лявата му ръка продължаваше да стои в джоба. Уилям се опита да каже нещо, но не успя да помръдне устни. Изгаряше от нетърпение да зададе на Гофман всички въпроси, които не му даваха мира. Идеше му да го хване за гушата и да го принуди да обясни защо върши всички тези злини. Вън! Извика мъжът и блъсна един стражобот. Той залитна и бутна задния. Дрън! По тялото на Гофман премина конвулсия, сякаш получаваше припадък. Хвана се за главата. Излизайте! Веднага! Кресна той.
Разтрепери се и лицето му се сгърчи сякаш от болка. Стражоботите се разбързаха. Тръгнаха към вратата. Уилям понечи да се възпротиви, но не можеше да отрони звук. Опита се да ритне, за да се освободи, но едва успя да помръдне крака си. Стоп! Извика неочаквано Гофман. Къде тръгнахте? Гласът му стана подрезгав и гърлин, все едно нещо му беше преседнало. Стражоботите мигом се заковаха и замръзнаха с гръб към Гофман. Нали наредихте да излезем, отвърна един от тях, без да се обръща. Нищо подобно. Я се връщайте веднага. Гласът му бе пресипнал съвсем. Стражоботите се спогледаха, разколебани как да постъпят. Уилям продължаваше да виси безпомощно на ръцете им. Опита се да обърне глава и да погледне назад, но тялото му отказа да се подчини. Чрез устата на Гофман сякаш говореше друг. Тембърът звучеше като смесица от неговия глас и гласа на. Не. Абсурд. Та нали тя се бе разпаднала на прах при шифрования портал. Имате 3 секунди, обяви Гофман. Смилам непокорните роботи на метални стружки. Стражоботите се обърнаха, но още се колебаеха. Уилям обаче вече не се съмняваше. Чрез устата на Гофман говореше Корнелиас Мортимор. Едното му око шареше в страни. Гърлото на Уилям се стегна на възел. И за пръв път, откакто бяха влезли, Гофман си извади ръката от джоба. Направи го бавно, сякаш целеше да нагнети напрежението. Уилям се задъха от ужас. Тялото му се разтресе като ударено от електрически ток. Ръката на Гофман беше механична. Ръката на Корнелиас Мортимор. Онази, която стоеше изложена зад витрина. Точно такова момче търсех, обяви той с дрезгавия глас на Корнелия и тръгна към Уилям. Проправи си път през множеството от стражоботи. Движеше се като на забавен каданс. Атмосферата в фоайето се промени коренно. Въздухът се смрази. Гофман спря пред Уилям. Прикова поглед в него и се наведе напред. Момчето усети миризма на изгоряла гума, неизменната спътница на Корнелиас Мортимор. Миризмата беше толкова силна, че ноздрите му започнаха да парят. Ти си страшен оригинал, прошепна дрезгаво завърналото се страшилище. Такъв като теб ще ми свърши чудесна работа, но по думите на Гофман не си стока. Уилям мълчеше, приковал поглед в механичната ръка. Някъде отгоре се разнесе грохот от експлозия. Подът се разтресе. Металните тела на роботите започнаха да се блъскат едно от друго с дрънчене. А тялото на Гофман се сви конвулсивно. Лицето му се сгърчи от болка. Очите му се устремиха към ескалаторите. Трябва да пристъпим към незабавна евакуация. Нов спазъм премина по тялото му. И очите му почерняха. Не бързай толкова с евакуацията, изръмжа дрезгаво той и погледна Уилям. Даваме му пирамидата. И го принуждаваме да я разгадае. Писна ми да чакам. Пореден спазъм разтърси Гофман. Излишно е, възрази си той с изплашен глас. Нали за това имаме криптобот? Той ще разгадае пирамидата. Достатъчно е да го преместим някъде, където да работи на спокойствие, без да го прекъсват. Очите на Гофман се зареяха безцелно в пространството. Изведнъж пак потъмняха. Уилям го гледаше изумен. Какво го прихващаше този човек? Криптоботът е пълна скука. Той погали с металните си пръсти лицето на Уилям. Много по-забавно ще е този да се заеме. После кимна на единия шофьор. Онзи се приближи, отвори кожена чанта и извади пирамидата. Гофман се обърна към Уилям и я вдигна пред лицето му. Над главата им избухна поредната експлозия и цялата сграда се разтресе. От покрива се откъртиха парчета бетон и се посипаха върху стражоботите. Сякаш градушка затрополи по ламаринен покрив. Не, отрони се неочаквано от устата на Уилям. Изненада се не по-малко от другите, че си е възвърнал способността да говори. Пасивацията отшумяваше и той успя да размърда глава. Какво каза? Попита Гофман. Мракът в очите му се сгъсти още повече, ако това изобщо беше възможно. Пристъпи застрашително към Уилям и го посочи с механичната ръка. Няма да разгадая пирамидата, докато не ми върнете флашката от дядо, отсече Уилям. В продължение на няколко секунди Гофман се взираше в момчето. Личеше колко усилено размишлява. За това ли говориш? Той извади нещо от джоба си. Вдигна го пред очите на Уилям. Флашката. Преди да си я получа обратно, няма да си мръдна пръста, заяви момчето. Имам по-добра идея. Гофман даде знак на единия шофьор. Доведи го.
Шофьорът вдигна малка радиостанция и промърмори няколко думи в нея. След секунди се отвори врата и влязоха двама стражоботи. Мъкнеха Бенджамин, увиснал безпомощно помежду им. 24 глава. Над тях прогърмя нов трясък от експлозия. В бетона горе заинаха широки пукнатини. Сякаш цялата сграда на института всеки момент щеше да рухне. Не го слушай, извика Бенджамин, когато видя Уилям. С каквото и да заплашва, не се поддавай. Стражоботите, понесли Бенджамин, спряха до Гофман. Сега, Уилям, ще ти продемонстрирам как постъпвам с метежниците, оповести Гофман. Кимна на единия стражобот, а той вдигна ръка. Държеше дълга тръба, покрита с светещи лостове и копчета. Насочи я към Бенджамин и натисна две копчета. Бенджамин започна да се издига във въздуха. Антигравитационен модулатор, предположи Уилям, докато напрегнато следеше събитията. Бенджамин спря да се издига на сантиметри от нацепения таван, на десетина метра височина. Чак сега Уилям забеляза колко много пукнатини са се образували горе. Експлозиите бяха на път да разрушат цялата сграда. Не се поддавай на заплахите му. Извика пак Бенджамин. Не и тук. Гофман издърпа пасиватора от ръцете на най-близкия стражобот и се прицели в него. Затваряй си устата. Кресна той. Уилям. Не го послуша обаче Бенджамин. Само толкова успя да изрече. После син лъч, изстрелен от пасиватора, прониза рамото му. Той се сгърчи, както си беше във въздуха, но не падна. Така. Доволно възкликна Гофман и захвърли пасиватора. Дрън. Уредът цапърдоса един стражобот по главата и тупна на земята няколко метра по-нататък. Най-после ще работим на спокойствие. Бенджамин винаги е бил голям дърдорко. Гофман се обърна към Уилям. Очаквам да разгадаеш пирамидата. Неминуемо си даваш сметка колко кофти ще се получи, ако антигравитационният модулатор изведнъж се изключи, нали? Бенджамин ще разбере какво е да паднеш от 10 метра. Той изтръгна антигравитационния модулатор от ръцете на държащия го стражобот и погледна нагоре към Бенджамин. Пуснете го, заповяда на двамата стражоботи, приклещили Уилям помежду си. Стражоботите се подчиниха. Краката на момчето стъпиха върху пода, но мигом се огънаха. Едва-едва се задържа да не падне. Гофман протегна механичната ръка и му подаде пирамидата. Знаеш какво да направиш. Уилям я взе. Нямаше как да се противопостави. Бенджамин висеше 10 метра над главата му, Гофман, или Корнелия, държеше флашката на дядо му, а институтът се разпадаше. Определено можеше да се каже, че другият е в позиция да диктува положението. Искаш да я разгадая ли? Попита Уилям. Колко пъти да ти го повторя? Изръмжа нетърпеливо Гофман. Действай. Момчето още се колебаеше как да постъпи. Какво чакаш? Сопна му се Гофман. Не ти ли изтъкнах достатъчно причини да ми съдействаш? Сехидна усмивка насочи антигравитационния модулатор към Бенджамин и натисна едно копче. Отпуснатото тяло на Бенджамин полетя право надолу. Секунда преди да се удари в пода, Гофман натисна друго копче и Бенджамин увисна във въздуха. Потресен, Уилям местеше поглед от Гофман към Бенджамин и обратно. Добре, добре, склони той. Ще направя каквото искаш. Опита да се съсредоточи върху пирамидата. Пръстите му сякаш замръзнаха и залепнаха за студения метал. Не беше никак сигурен дали в толкова напрегната ситуация ще успее да се потопи в онова свое особено състояние. Изведнъж си спомни предупреждението на Бенджамин. Шифърът на орбулатора ще отнеме живота на онзи, който безуспешно се опита да го разбие. Уилям затвори очи. Опита да се отпусне, ала не можеше и не можеше да си избие от ума думите на Бенджамин. Не го слушай. С каквото и да заплашва, не се поддавай. От някъде изтрещя поредният взрив в института. Шепа стражоботи се хвърлиха в страни, когато голям бетонен гъс се откърти от тавана и се приземи с трясък. От горния етаж се разнесе лумбуркане на стотици бягащи метални крака и скърцане на колелца. Стражоботите се строиха в редица и вдигнаха пасиватори към ескалаторите в средата на помещението. Трополенето стихна. Възцари се тишина. Уилям хвърли крадешком поглед към Гофман. И той стоеше неподвижно като стражоботите с очи, вперени в горната площадка на ескалаторите. Май за малко бе забравил за Уилям и пирамидата. Натисна няколко копчета върху металната ръка и тя започна да пиука.
Уилям отлично знаеше какво означава това. Гофман се канеше да я използва. Вниманието му привлече движение на горната площадка на ескалаторите. Появи се фигура. Кавгоботът. Уилям схвана какво предстои. В таванското бракмоботите бяха успели да се наложат над стражоботите. Революцията набираше сила. Гофман обаче, заобиколен от няколко стотин верни стражоботи, не даваше никакви признаци за отстъпление. Смяташе края на бунта за предизвестен. «Ще ви дам един единствен шанс да се върнете невредими там, откъдето сте дошли», извика арогантно той и се прицели в тях с антигравитационния модул. Кавгоботът не отговори. Продължи да се взира в противника. Без предупреждение Гофман изстреля син лъч. От уцеления стълб точно над Кавгобота се посипа дъжд от сини искри. Атака. Изрева Кавгоботът и се втурна напред. Смърт на Гофман. Закрещяха дружно десетки гласове. Надолу по двата ескалатора бракмоботите прииждаха на телази. Стражоботите откриха ожесточена стрелба. Към бракмоботите полетяха гъсти залпове от сини лъчи. Метежниците започнаха да се претъркалят по стълбите. Долу металната лавина помиташе стражоботите. Уилям стискаше пирамидата. Точно зад гърба му се намираше врата. Ето ти възможност да се измъкне. Искаше обаче да си вземе и флашката. Плъзна поглед над бойното поле, в каквото се бе превърнало помещението. Гофман се извисяваше над множеството и сипеше сини лъчи с механичната ръка. Сякаш усетил погледа на Уилям, той се извърна към него. В тъмните му очи тлееше омраза. Момчето неволно отстъпи крачка назад. «Хванете го!» Гофман го посочи с механичната ръка. Шепа стражоботи мигом се устремиха към Уилям. Той стисна пирамидата още по-здраво. В момента нямаше как да си вземе флашката. Затова беше по-добре да бяга. Поне аргулаторът се намираше у него. И хукна към вратата. Зад гърба си чуваше дрезгавите викове на Гофман. «Спрете го! Ще отмъкне аргулатора!» Трима стражоботи препречиха пътя на Уилям и той си даде сметка, че е невъзможно да им се изплъзне. Неочаквано обаче върху тях връхлетя робот. Вряза се в единия стражобот, а другия врасна по главата с силната си ръка. Спасителят на Уилям се оказа Кавгоботът. «Изчезвай, господин Уентън, аз ще използвам случая да се подърля». Уилям изхвърча в парка зад института и хукна в тъмното. Врявата от битката между роботите постепенно заглъхваше. «Иския!» извика той. «Пе-се-се-се-те!» чу зад гърба си. Момичето изскочи иззад едно дърво. «Бягай!» извика тя и също си плюна петите. 25-та глава. Уилям и Иския тичаха през парка зад института. С удивителна лекота прескочиха оградата в края. Беше доста висока, но удобна за катерене. Наоколо нито се виждаха, нито се чуваха стражоботи. Щом се озоваха отвъд оградата, Уилям усети как по тялото му се разлива вълна от облегчение. Тичешком надзърна през рамо, но видя само дървета. Под лунния зрак те наподобяваха високи скелети. Наистина ли бяха успели да се измъкнат с скъпоценната пирамида? Изведнъж Иския се закова на място. Дишаше запъхтяно и се озърташе. Лицето й плуваше в пот. «Трябва да се скрием някъде», настоя тя. Уилям нямаше достатъчно въздух да й отговори. Боеше се гладката пирамида да не се изплъзне от ръцете му, хлъзгави от пот. Пъхна аргулатора под пуловера си. Дано само не започне да изпуска искри, помоли се той на ум. Двамата си Иския огледаха зорко околността в търсене на роботи, скрити между дърветата. Цареше пълна тишина. «Подминахме някакъв стар бункер», съобрази Иския. «Ела, ще се скрием там». Хвана го за ръка и го задърпа в посоката, откъдето бяха дошли. Беше права. Малко по-назад наистина имаше порутен бетонен бункер, затулен зад прогнили дървета. Покривът отдавна се беше срутил. Само стените бяха щогода оцелели. «Да се скрием, докато се уверим, че никой не ни преследва». Влязоха през ниската му врата. Озоваха се в малка стая. По пода се въргаляха натрошени бутилки и други буклуци. «Поне е сухо», обади се Иския. Вече се беше настанила върху солиден къс бетон, явно откъртил се от тавана. Уилям се свлече до нея. Няколко минути мълчаха, заслушани как дърветата проскърцват под лекия повей на вятъра. Уилям вдигна поглед към ясното звездно небе. Спомни си как в Норвегия бе съзерцавал нощния небосвод над онази житна нива. Точно преди един от дроновете на Гофман да ги лови.
Какво всъщност стана вътре? Попита Иския. Той я погледна. Знаеше, че има опасност новината да я доведе до истерия, но не можеше да премълчи. Затова и разказа всичко, за революцията на брак моботите, за разпадащия се институт, за преобразяването на Гофман в Корнелия Смъртимор, за механичната ръка, която, изглежда, го контролираше. Нима се е върнала. Гласът на Иския потрепери. Дори в тъмното Уилям видя колко е пребледняла от ужас. Може да се каже. Но как е възможно? Нали с собствените си очи видяхме какво стана с нея при шифрования портал? Тя се разсипа на прах. Нямам представа как е оцеляла. Навярно благодарение на механичната си ръка. Едно обаче е сигурно, Корнелия ще извлече полза от разгадаването на орбулатора. Достатъчно основателна причина да се постарая да я изпреваря. И единственият начин да се сложи край на този ад. Ами ако не успееш? Сериозно попита Иския. Нали помниш какво каза Бенджамин? Съмняваш ли се в способностите ми? Разочарован, попита Уилям. Не знам. Ако шифърът е прекалено сложен, или направо нерешим, или се окаже капан, замислил ли си се за възможността да искат точно това, да се опиташ да го разгадаеш? Не ти ли направи впечатление колко лесно се измъкнахме от института? Уилям се взираше в Иския. Дали пък подозренията й не бяха основателни? Дали това не беше капан? Изведнъж той се разколеба. Да вървим. Иския стана. Уилям обаче не помръдна. Не можеше да откъсне очи от пирамидата. И сега какво? Ще позволи на страха да направлява действията му? Що за разшифровчик ще е тогава, ако допусне малодушието да го спре? Нямам избор, прошепна той. Как така нямаш избор? Изгледа го притеснена Иския. Трябва да разгадая пирамидата. Докато тя е у мен, Корнелия ще ни преследва. Не, извика Иския. Ами ако умреш, ще намерим друго решение. Хайде да оставим пирамидата и да продължим без нея. Под сиянието на звездите Уилям видя, че в очите на Иския блестят сълзи. Той си поедах. Няма друго решение, Иския. Налага се да действам. Добре, но аз отказвам да стоя тук и да гледам как умираш. Тя се изправи и тръгна. Уилям се съсредоточи върху пирамидата и затвори очи. Вибрациите започнаха веднага. Все още не беше твърде късно да се откаже. Можеше да послуша Иския и да остави пирамидата в бункера. Така ще се избави от тежката отговорност. Не. Уилям отказваше да рискува тя отново да попадне в лапите на Гофман. Беше наложително да разгадае шифъра, и то час по-скоро. Съсредоточи се върху вибрациите. Те постепенно обхващаха гръбнака му, плъзнаха и по ръцете. Отвори очи. Пирамидата светеше. Чудноватите символи пулсираха в златисто сияние и кръжаха във въздуха пред него. Само той ги виждаше в този вид благодарение на действието на Луридия в тялото му. Всъщност именно на този метал дължеше феноменалните си умствени способности. Концентрира се върху кръжащите символи и те започнаха да се групират в сложни конфигурации. Движеха се бързо, затова се налагаше да бъде много съсредоточен. Конфигурациите от символи даваха на Уилям разковничето към правилното наместване на подвижните части на пирамидата. Той завъртя една част. Чу се тихо, меко щракване. Една по една частите се подредиха. Бавно, но сигурно пирамидата промени формата си. Когато и последната част щракна, пирамидата се бе превърнала в куп. Вибрациите отшумяха. Светещите символи изчезнаха. Уилям остана в тъмното с металния куп в ръце. Можеше ли това да се смята за успех? Не знаеше, но поне беше още жив. Уилям. Прошепна Иския отвъд стената. Да, отвърна той, без да откъсва очи от куба. Успя ли? Не съм съвсем сигурен. Май да. Чувам шум. Трябва да се. Последните и думи му се изплъзнаха, защото кубът завибрира. Неочаквано нещо изтегли ръцете му напред, те потънаха в куба и той щракна около китките му. Уилям се бе озовал в капан. Отчаяно се опита да издърпа ръцете си. Напразно. Какво стана? Попита Иския. Нищо, нищо. Опитваше се да запази спокойствие. Означаваше ли, че се е провалил при разгадаването на шифъра? И сега кубът ще го убие? Уилям, трябва да изчезваме. Някой идва. Прошепна остро Иския. Неочаквано от вътрешността на куба лумна отвесен лъч. Проряза нощното небе подобно на гигантски светлинен меч.
Уилям. Иския вече звучеше силно изплашена. Олюлявайки се, той излезе навън. Какво е това? Иския се взираше потресена в металния куп, стегнал ръцете му и встроящия от него лъч. Ето ги. Извика глас от тъмното. Уилям и Иския хукнаха да бягат. А над тях, подобно на гигантска неонова стрелка, светлинният лъч сигнализираше Тукса. 26 глава. Уилям тичаше през гората. Неочаквано го заслепиха две силни светлини. Внимавай! Извика зад него Иския. Той се хвърли в страни точно преди огромен тир да профучи с бясна скорост. Двамата проследиха с поглед как червените задни стопове се разтварят в мрака. Тя посочи куба. Лъчът продължаваше да се издига към небето и да къпе околността в блед зрак. Не можеш ли да го изключиш по някакъв начин? Ще ни намерят? Без ръце не мога да направя абсолютно нищо, отвърна Уилям и раздруса куба. Иския си съблече якето и го метна върху куба. Лъчът изчезна. Готово, усмихна се тя. Опитаха да се ориентират в тъмното. Това навярно е главният път, каза момичето. Дали да не тръгнем на автостоп? На автостоп. В днешно време никой не пътува така. А как иначе ще се махнем от тук? Това ли искаме? Да се махнем? Изгледа я укорително Уилям. Ами Бенджамин. Иския не отговори. В очите й се четеше мъчително раздвоение. Изведнъж тя потръпна и се огледа. Чуваш ли? Вторачи се в тъмното. Какво? Уилям не чуваше друго, освен шумоленето на дърветата. Нещо бръмчи, уточни момичето. Сега и той го чу. Забеляза ярка светлина зад тъмните върхове на дърветата. Изглежда, се носеше право към тях. Сигурно е дрон от института, предположи Уилям. Да се махаме. Той добре си спомняше как ги преследва летящ робот, него и родителите му. Преживяването още му държеше влага. Не е дрон, възрази Иския. А самолет. Той примижа нагоре. Тя беше права. Във въздуха се носеше стар витлов самолет, боядисан в крещящо червено. Постепенно снижаваше височината. Май ще каца, каза Уилям. Тук ли? Стресна се Иския. Ела. Двамата се скриха зад един голям храст край пътя. Заслушаха се в шума от приближаващия се самолет. Колелата му опряха върху асфалта и гумите изсвистяха. Двигателят хърхореше и кашляше. Изведнъж изпука силно. Не е от института, констатира Уилям. Там няма толкова стари самолети. Машината спря до храста, където двамата се спотайваха. Спогледаха се ужасени. Двигателят се изкашля още няколко пъти и млъкна. Цяла нощ ли мислите да киснете там? Обади се глас. Хайде, качвайте се. Уилям и Иския не смееха да гъкнат. Заминавам за Лондон, продължи гласът. На борда има място. Двамата бегълци пак се спогледаха, но не се показаха. Е, както желаете. Аз ви предложих, другото зависи от вас. Поканих ви на танц, така да се каже. А вие ми отказахте. В гласа се прокрадваха познати нотки. Уилям беше сигурен, че го е чувал някъде. И без да му мисли повече, се подаде от скривалището. На пътя стоеше стар изтребител Спитфайер от Втората световна война. Беше виждал снимки на този модел бойни самолети. Приличаха на крилата акула. Зад лостовете за управление седеше мъж, нахлупил кожен шлемофон с наушници. Той вдигна кръглите си авиаторски очила над челото. Уилям го позна на мига. Същият мъж му бе дал пирамидата пред къщата им в Норвегия. Пощальонът. Или агентът Сорбулатора, както го бе нарекал Бенджамин. Сега агентът приличаше по-скоро на пилот от Втората световна война. Почакай. Извика Уилям. Ще се качим. Сигурен ли си, че е добра идея? Иския се надигна, изтупа дрехите си и махна една клонка, заплела се в косата й. Изобщо нямаме избор. Това е агентът Сорбулатора. Съвсем наблизо вече се долавяше характерното бръмчене на стража Боти. Не тръгнем ли с него, ще ни хванат и на сила ще ни върнат в института. Без да се колебае повече, Уилям се втурна към стария самолет. Иския го последва. Приближи се и вдигни ръце, нареди агентът Сорбулатора. Момчето се подчини. Агентът завъртя някаква част на куба и освободи ръцете на Уилям. После хвърли куба на задната седалка. Качвайте се на борда. Двамата се покатериха по крилото и тупнаха отзад.
Междувременно от тъмната гора изскочиха стражоботи с пасиватори, вдигнати за стрелба. Дръжте се здраво! Танцът започва! Обяви агентът и натисна едно копче върху пулта за управление. Мощният двигател заработи, витлата се завъртяха. Самолетът се засили по шосето. Уилям и Ския залепнаха за облегалките. Самолетът ускори максимално и се издигна във въздуха. Набра височина бързо, толкова бързо, че Уилям усети гъдел в стомаха. Вятърът дърпаше косата му. Стана му студено. След малко вече се носеха над дърветата. Стражоботите останаха долу в ниското. Успяхме. Извика тържествуващо Уилям. На пилотското място пред тях седеше спасителят им. Агентът с арбулатора. Уилям го огледа, доколкото позволяваше ситуацията. Мъжът имаше много светла, почти бяла кожа. Но и нещо друго правеше впечатление. Кожата му се състоеше от прилепнали едно към друго разноформени дребни парченца, все едно и подреден пъзел. Агентът беше издокаран в стар костюм, а отгоре носеше пълто с големи джобове, всичките издути. От един се подаваше миниатюрно черно лондонско такси. Как разбра, че сме се скрили зад храстите? Попита Уилям. Нали разгледа арбулатора, отвърна агентът. Видял си лъча, досети се Ския. Да, намирах се в района. Очаквах събитието. Уилям и Ския се спогледаха. Голям чудак, не ще и дума. Къде по-точно отиваш в Лондон? Където отивате и вие. А по-конкретно? Първата ми спирка е Биг Бен. Едно тенго. Самолетът зави и разпори плътната облачна пелена. 27 глава. Старият Спитфайър пърпореше във въздуха под ясно нощно небе. Уилям не виждаше земя. Облаците напълно я скриваха. Оставаше му да се осланя на надеждата, че наистина пътуват към Лондон. Стараеше се да не мисли на каква височина се намират, още повече, че двигателя звучеше, все едно всеки момент ще сдаде багажа. От време на време се чуваше силно пук. После двигателят притихваше и след малко пак се съживяваше и подновяваше пърпоренето. Студеният вятър жулеше лицето на Уилям. Вече не усещаше пръстите си. Загърна се по-плътно с якето и се сви на седалката в опит да си осигури завет. Ския зазнеше здравата. Лицето й бе изгубило цвета си. През последния половин час пилотът не бе обелил дума. Дали можем да му имаме доверие? Прошепна Уилям, накланяйки се към Ския. Не знам, свираме не тя. Навярно имате куп въпроси, обади се пилотът, пусна штурвала и се обърна към тях. Не е ли редно да управляваш самолета? Уилям посочи лоста. Спокойно, усмихна се гордо агентът. Самолетът е стар, но разполага с автопилот. Инсталирах го преди 50 години. Дали пък не бяха 60? Погледът му заснова между Уилям и Ския. Изведнъж нещо сякаш му просветна. Ама вие замръзвате. Възкликна той с искрена тревога. Няма проблем, увери го стракаш ти заби Ския. Ще издържим. Я стига глупости. Пилотът натисна едно копче върху пулта за управление. Отпред се отвори люк и над самолета се разгъна стъклен покрив. Студеният вятър спря да ги брули и Уилям се отпусна. Наистина ли си агентът с арбулатора? Попита момичето. Да. Моля за извинение. Явно в суматохата съм забравил да се представя. Протегна ръка и се здрави са първо с Ския, после и с Уилям. Ръката му не беше нито студена, нито топла. Имаше умерена температура и кожа, сглобена от малки парченца. Казвам се Филип, но предпочитам да ме наричат Фил. И да, аз съм агентът с арбулатора. Но рядко се представям с тази титла. Струва ми се прекалено официална. Като данъчен инспектор или външен министър. Но с какво точно се занимава един агент с арбулатор? Поинтересува се Уилям. Отличен въпрос, усмихна се Фил. Вече съм толкова стар, че почти съм забравил. Главната ми задача е да връча арбулатора на човек, способен да го разгадае. По-късно ще ви разправя подробности. Нека първо стигнем до Лондиниум. Лондиниум ли каза? Изненада се Ския. Така се наричали Лондон през римско време. Ох, съжалявам, поклати смутено глава Фил. Исках да кажа Лондон, разбира се. Още не мога да свикна с новото му име. И какво ще правим, като пристигнем там? Фил се наведе към тях, огледа се и скръсти ръце. О, от кога чакам този момент? Прошепна той. Някой да разгледае пирамидата. Извинете ме, че съм малко разсеян.
просто съм страшно развълнуван. Уилям започваше да харесва агента все повече. Та така. Фил погледна към небето, все едно усилено се опитваше да си спомни каква тема е подхванал. Какво ме питахте преди малко? Защо отиваме в Лондон? Лондиниум е първата спирка по пътя към Антилоридия. Първата спирка ли? Да, кимна Фил. Защото ще се наложи да се отбием на още няколко места. Махна с ръка, все едно ставаше дума за дреболия. Представете си Лондиниум като междинно кацане на път към главната цел. Междинно кацане. Че толкова ли далеч отиваме? Къде се намира Антилоридият? В Марианската падина, отвърна Фил, все едно говореше за съседната пряка. Ако човек иска да скрие нещо, Марианската падина е идеалното място. Да не би да губим височина. Озърна се Ския. Уилям надникна през стъкления покрив. Пак се спускаха към гъстите облаци. Опа! Фил се обърна и сграбчи штурвала с две ръце. Току-що се сетих, че монтирах автопилота в друг самолет. Този не може да лети сам. Явно почвам да остарявам. Той дръпна рязко штурвала към себе си, самолетът вирна нос и започна да се издига. Уилям мълчеше. Размишляваше върху думите на Фил. Ския също изглеждаше доста умислена. Марианската падина. Уилям леко я смушка с лакът. Тя не се ли намира някъде в Тихия океан близо до Япония? Да. Между Япония и Филипините. Филипините, повтори замислено момчето. Това е доста далече. За да стигнем, ще ни трябват дни. Марианската падина е най-дълбокото място в земната кора, уточни Ския. 28 глава. Уилям. Той отвори очи и се огледа. Все още се намираше в самолета. Явно беше задрямал. Ския го разтърсваше с две ръце. Погледни. Посочи надолу тя. Пристигнахме. Уилям разтърка очи, наведе се към стъклото и надникна. Посрещна го море от трепкащи светлинки във всички цветове на дъгата. Не е ли красиво? Въздъхна прехласнато момичето. Уилям кимна. Виждам писта, посочи той. Сигурно там ще се приземим. Отпусна се на седалката и си закопча предпазния колан. Сиски я зачакаха. Ама защо подминахме пистата? Посочи надолу момичето. Няма ли да кацаме? Уилям потупа Фил по рамото. Мъжът не отговори. Ей, Фил? Пробва пак Уилям. Агенте. Никаква реакция. Ския разкопча колана си и се наведе напред. Очите му са затворени, каза тя. Затворени ли? Ама как ще приземи самолета с затворени очи? Да не е умрял. Нали е на милиони години? От техническа гледна точка роботите не умират, отвърна Уилям. Но ще е голям мал шанс Фил да се повреди точно сега. Фил. Разтърси го Ския. Фил. Извика тя и го плесна по лицето. Какво има? Той се ококори. Бягайте. Динозаврите идват. Взираше се в Ския, все едно изобщо не я познаваше. После обаче се усмихна широко. Добре ли пътувахте? Колко приятно е човек да подремне. През средновековието започнах да си подремвам. Всъщност не се нуждая от сън, но ми е станало навик. Ще се разбием. Извика Ския. А, такава ли била работата? Фил погледна светлините долу, хвана штурвала с две ръце и коригира височината. Това място е перфектно за кацане, посочи той голяма тъмна площ отпред. Какво е? Прилича на Хайд парк, отвърна Фил и бутна штурвала в по-предна позиция. Самолетът устреми нос към земята. Корпусът се разтресе толкова мощно, че Уилям се притесни да не се разпаднат във въздуха. Снижаваха се към високи дървета. Самолетът минаваше между тях, а клоните им шибаха крилата му. Ския и Уилям имаха чувството, че Фил напълно е изпуснал контрола на дистребителя. А това вещаеше края и на пътуването до Лондон, и на техния живот. Колелата се удариха в земята с силно дум. Самолетът постепенно спря и заби му цуна в голям храст. Фил разкопча колана си и натисна едно копче върху пулта за управление. Стъкленият покрив се вдигна и се прибра под люка в предната част. Добре дошли в Лондиниум. Мъжът скочи на земята. Спътниците му го последваха. Уилям се огледа. Спускаше се нощ и не се мяркаше жива душа. Да се умитаме от тук, подкани ги Фил. Няма да им хареса, че сме се приземили в парка. Бръкна в един от джобовете на пълтото си и извади някакво подобие на дистанционно застар телевизор.
Насочи го към самолета и натисна едно копче. С едно цък и лумване на светлина самолетът изчезна. Къде отиде? Смая се Ския. Ето го. Уилям посочи нещо върху земята на мястото, където допреди малко стоеше самолетът. Еха! Възкликна момичето. Яко! Самолетът не беше изчезнал. Стоеше си. Просто се беше смалил. Драстично. До размерите на самолетче играчка. Фил се приближи, вдигна го и го мушна в единия си джоб. От друг извади малък, зелен военен танк. Огледа го под светлината на една улична лампа. Не, промърмори раздразнен той. Няма да стане. Прибра го в джоба и извади миниатюрен локомотив. Къде се е запиляла? Изламоти и прибра локомотива обратно. Затършува из друг джоб и извади малка черна кула. Ето къде си била. Възкликна доволно и я постави върху тревата. После отстъпи 2-3 крачки. Съветвам ви да се отдръпнете назад. Случва се да избухнат. Насочи дистанционното към колата и натисна едно копче. С ново цък малката черна кола се оголеми до размерите на обичайно лондонско такси. Как го правиш? Поинтересува се Уилям. По законите на молекулярната свивология. Фил мушна дистанционното в джоба на панталона си. Ако нещо на света никога не ми омръзва, то е да смалявам предмети. Фил подскочи, понесе се към колата с танцова стъпка и отвори задната врата. Качвайте се. Изтънника той. Колата летеше стремглаво. Уилям и Ския се бяха вкопчили в седалките. Според теб откъде се е здобил с всички тези предмети? Прошепна тя. Може да ги е откраднал, отвърна шепнешком Уилям. Внезапно колата подскочи и децата изхвръкнаха от седалката. Моля за извинение. Извика Фил през плексигласовата преграда между предните и задните седалки. Той изви рязко волана и колата се вля в една натоварена улица. Дали има книжка? Попита притеснено Ския. Съмнявам се. И все пак не ти ли се струва готино? Древен андроид да те поведе на околосветско пътешествие? Усмихна се тя. Уилям не отговори. Бенджамин го беше предупредил, че шифърът на орбулатора е труден и не успелите да го разгадаят ще се простят с живота си. Орбулаторът действително се бе оказал труден шифър, но не и непосилен. Затова не го напускаше усещането, че изпитанията още не са приключили. След шеметно пътуване из лондонските улици Фил най-сетне отби в страни и спря до един тротуар. Изгаси двигателя и се обърна към двамата си пътници. Отвори междинната преграда. Много се радвам, че се запознахме, Ския, усмихна се той и подаде няколко банкноти. Вземи ги. От тук ще си хванеш влак. За където пожелаеш. И Фил посочи една голяма гара наблизо. Ама как така? Изплаши се момичето. Влак ли? Уилям не вярваше на ушите си. Какви ги говориш? Допустимо е да взема с мен само който е разгадал пирамидата. А това си ти, Уилям. Следователно Ския не може да дойде с нас. Прекалено опасно е. Децата се спогледаха. Така съм програмиран, оправда се Фил. Ако, разбира се, паметта не ми изневерява. Ама как така просто ще ме зарежеш тук? Възропта Ския. И то посред нощ. В очите й се четеше страх. Съжалявам, но такива са правилата, свира ме не Фил. Според те предно ли е? Момичето впи поглед в Уилям. Да сляза тук. Той поклати глава. От смайване бе останал без думи. Ще отидем да вземем орбулатора, поясни Фил. А той се намира на място, криещо големи рискове. Много по-опасно от това. Не на мене тия, изсумтя Ския. Очаквах да действаме задружно. Ако я принудиш да слезе, слизам аз, предупреди Уилям и отвори вратата от своята страна. Чакай, чакай. Единствен ти си успял да разгадаеш пирамидата. Трябва да дойдеш с мен. Не, ако не искам, отсече Уилям. Фил ги гледаше и се чудеше какво да каже. Знаеш, че е опасно, нали? Впитай очи в Ския. Да, кимна тя. И има вероятност никога да не се върнеш оттам. Да, но въпреки това съм готова да поема риска. А наясно ли сте, че пирамидата е само първият шифър? Последният е много по-сложен. Това го чуваме за пръв път. Новината шокира здравата Уилям. Олеле! По лицето на Фил се изписа угрижено изражение. Май съм пропуснал да ви спомена някои неща. С годините паметта ми е отслабнала. Той завъртя ключа в контакта, изви волана и потегли с пълна газ.
29 глава. Фил спря колата в една тъмна пряка. Е, пристигнахме, съобщи той. На добър час. Как така? На добър час. Смути се Уилям и надникна през прозореца. Различи очертанията на Уестминстърския дворец и Биг Бен, който се извисяваше към тъмното нощно небе. Аз продължавам нататък, обясни Фил и си погледна ръчния часовник. Налага се останалото да измъдрувате без моя помощ. А, впрочем това ще ти трябва. Той посочи куба върху седалката между Уилям и Иския. За какво? От теб зависи. Мъжът кимна към нещо отвън. И умната. Уилям забеляза полицейска кола, паркирана малко по-нататък по улицата. Май е най-добре да минете отзад. Отзад ли? Не разбра Уилям. Прескочете оградата и там. Фил посочи към Биг Бен. Ама. Заекна Уилям. Мъжът се обърна и хвана волана. На Уилям му стана ясно, че няма да изкопчи повече. Сиски я слязоха от колата и затвориха вратата. Изпратиха с поглед черното лондонско такси. То мина покрай полицейската кола и продължи по моста. Уилям хвана Иския за ръка и двамата заотстъпваха към един тъмен ъгъл. Оттам огледаха зорко района. Вратата на полицейската кола се отвори и оттам слезе полицай. Прозина се и се протегна. Само един е, установи Уилям. Полицаят обиколи няколко пъти колата, после тръгна към моста, облегна се и се облакати на перилата. Загледа се в темза, обърнат с гръб към нашите герои. Май скучае, подхвърли Иския. Според мен Фил очаква да влезем в Биг Бен, прошепна Уилям и устреми поглед към гигантската часовникова кула отсреща. Трябва да се доберем до там, без полицаят да ни види. Да действаме. Прекосиха широката улица. Понеже беше посред нощ, нямаше много движение. Зад тях минаха само няколко коли. Двамата се запромъкваха по край парапета. Прескочиха оградата, заобиколиха и се озоваха зад Биг Бен. Ти стой на пост, докато аз разуча обстановката. Уилям вдигна куба. Започна да го премята в ръце, крачейки към 150 годишната камбанария. Огледа стената сантиметър по сантиметър. И той не знаеше какво търси, но усещаше вибриране в корема. Значи, тук някъде имаше шифър. Очите му спряха върху издълбан в каменната стена правоъгълник с размерите на книга. Внимателно го опипа и натисна в средата. Не се случи нищо. Доближи куба до правоъгълника. Не пасваше в вдлъбнатината. Момчето продължи да мисли усилено. Дали сега кубът щеше да му влезе в работа? Затвори очи и вдиша дълбоко няколко пъти. Вибрациите мигом започнаха. Напомняха спазми като след преяждане. Както обикновено, обхванаха гръбнака и ръцете му. Той отвори очи. Съсредоточи се върху куба. И всичко наоколо изчезна. Виждаше само металния куб в шепите си. Символите върху гладката повърхност светнаха. Отделиха се от куба и закръжиха във въздуха пред него подобно на танцуващи пеперуди. Той следеше движенията на символите. Ръцете му пристъпиха към действие. Нагласи и последната част. Кубът се превърна в плоскост с размерите на книга. Бавно, но сигурно околният свят започна да се завръща пред Уилям. Пулсът туптеше в главата му. Някой идва, прошепна Иския. Той чу пронизително цвилене на гуми. Обърна се. На улицата спря черна кола. Вратата до шофьорското място се отвори. Слезе висок мъж. Гофман. Огледа се. Механичната ръка на Корнелия проблясваше под светлината на уличните лампи. Дори от такова разстояние Уилям виждаше как налудничаво се раздвояват очите на Гофман. Едното шареше ту наляво, ту надясно, точно като окото на Корнелия. Уилям усети как Иския се вцепени до него. Виж, посочи тя. Полицаят се беше запътил към Гофман. Нямате право да паркирате тук, извика униформеният и даде знак на нарушителя да си премести колата. Гофман вдигна механичната си ръка. Оттам се стрелна плътен лъч, окъпа улицата в синьо и улучи полицая право в гърдите. Мъжът рухна на земята. Гофман тръгна да пресича улицата. Шофьор удари рязко спирачки, за да не го прегази. Беше въпрос на секунди да ги открие. Уилям допря металната плоскост до четириъгълната вдлъбнатина. Тя прилепна перфектно. Побързай, прошепна Иския. След малко ще ни види. Плоскостта започна да щрака. Все по-начесто и по-начесто. С всяко щрака не увеличаваше размерите си двойно и накрая достигна големината на врата. Уилям хвана дръжката и я натисна.
За негова изненада вратата мигом се отвори и двамата сиски я нахълтаха през отвора. Преди да хлопне вратата, Уилям видя как Гофман тича към тях, вдигнал механичната ръка. Заключи. Извика Иския. Няма ключалка. Вратата поднови щракането си. Двамата заотстъпваха зад нешком, без да откъсват очи от нея. Тя започна да се смалява. Сви се до пирамида и тупна върху пода. Гофман обаче продължаваше да думка по стената. Дали ще успее да мине? Прошепна Иския. И да успее, ще му отнеме доста време. Уилям вдигна арбулатора. 30-та глава. Това навярно е тайна стая, предположи Уилям. Очаквах да има стълби или нещо подобно, чудеше се Иския. А не виждам изход. Уилям се приближи до едната стена и прокара длан по грапавата повърхност. Стените бяха яки. Никъде не се виждаше врата или отвор. Той тупна с крак по пода. Странно. Фил не би ни изпратил тук без причина. Вероятно е имал нещо на ум, обади се Иския. В гласа й се долавяше съмнение. Ами ако е капан и Фил ни е подмамил тук нарочно? Уилям се огледа. Не изключваше Иския да е права. Не виждаше изход. Не щеш ли, погледът му спря върху нещо, стърчащо от стената. Приличаше на ръждясал гвоздей, но след по-внимателно вглеждане се оказа старо копче. Той посегна и предпазливо го натисна. Какво правиш? Попита Иския. Под пръста на момчето копчето потъна в стената. Неочаквано подът се разтресе. Толкова силно, че Уилям се подпря на стената, за да не падне. Под краката им се разнесе грохот. После подът започна да потъва. Чуваше се стържене от съприкосновението с стените. Двамата застанаха в средата. Придържаха се, докато подът потъваше все по-надолу и по-надолу. Това е асансьор, досети се Уилям. Тая е асансьор в Биг Бен. Колкото и да беше изплашен, той отчасти се забавляваше. Тая е асансьор в една от най-прочутите сгради на света. Чудесия! Според теб колко още ще слизаме? Попита Иския. Уилям вдигна глава. Бяха се спуснали доста. Подът избумтя и рязко спря. Децата застинаха в очакване. Асансьорът не помръдна повече. Ето още едно такова копче. Иския посочи ръждясало парченце метал, забито в стената до нея. Натисни го. Тя вдигна ръка и го натисна. От стената мигом се разнесе мощен грохот, плоскостта се плъзна в страни и пред Уилям и Иския се откри непрогледен мрак. Лъхна ги зловонен повей. Въздухът сякаш беше престоял, запечатан няколко века. Уилям усети как косите му настръхват. Издържахте и второто изпитание, обади се глас от тъмното. Малко по-нататък замъждукаха две светещи очи. Аз съм, каза гласът. Фил. Възкликна Уилям. Да. Приближете се. Как слезе тук? Заекна момчето и тръгна опипом в мрака. Служебна тайна. Момент. Тук някъде има ключ за осветление. Цък. И от тавана замига на прашена кружка. Светеше, колкото да виждат какво има наоколо. Намираха се в тунел. Фил затършува и жобовете си. Преди малко беше тук. Къде отиде? Чудеше се той. Измъкна червена телефонна кабинка с размерите на кибрите на кутийка, ядосано я напъха обратно и продължи даровичка, като си мърмореше под нос. Накрая откри каквото търсеше. Ето го. Усмихна се доволно. Наведе се и постави предмета върху пода. После се изправи и отстъпи две крачки назад. Не гледайте. Посъветва ги той. Уилям вдигна длани пред лицето си и примря в очакване. След малко се чу цък. Последвано от няколко штраквания. Накрая и те стихнаха. Добре. Готово, обяви Фил. Уилям откри очи. Отпред стоеше количка за голф. Фил отиде до нея. Докато вървеше, обувките му тракаха. Поглади предния капак на возилото. С това ще се движим по-експедитивно, и махна подканящо на Уилям и Иския. Хайде, качвайте се. С елегантен скок той се настани зад волана. Те седнаха отзад. Дръжте се здраво. Фил запали. Ще се наложи да карам бързо. Количката потегли с пълна газ.